Много хора чакат сигурността, за да започнат нещо свое. Но понякога сигурността е точно причината никога да не го направят. Днешният гост работи в корпорация и паралелно с това изгражда бизнес, който снабдява хотели в Австрия с козметични продукти. Не инфлуенсърски курс, не пасивен доход, реален бизнес. И въпросът не е колко печели, а как изобщо стигаш до момента, в който спираш да разчиташ само на една система. Днес ще говорим за втори доход, изграждане на бизнес паралелно с работа, риск, време и как изглежда реалността зад това решение. Здравей, Йордан! Благодаря, че си с нас днес. Днес сме тук, за да поговорим малко за страничните доходи и за това каква стратегия един човек ползва в такива случаи. Направо ще мина към въпросите. Първият въпрос, с който ще започнем. Кога започна да усещаш, че една заплата не е достатъчна като стратегия? Първо, здравей, Камер, благодаря за поканата. Кога усетих, че една заплата не е достатъчна, понеже си имаме в бизнес парка и имаме традиция да работиме тук гордо от 12-15 години, някъде на втората или третата година, откакто работих тук, просто видях колегите ми как идват, взимат каквото имат нужда и след това почват да мислят за нещо свое си, защото в корпоративния свят ние работиме на проекти, проектите идват, проектите си отиват и ти създават едно чувство на несигурност, на постоянна смяна на работа, процеси и всичко останало. Имаше ли момент, в който осъзна, че зависимостта от един доход е риск? Да, бил съм съкращаван и това ми даде най-големия тласък в живота да си кажа, че с един доход няма да стане. Колкото и хубава заплата да взимаш, колкото и да спестяваш изведнъж, си изграждаш начин на живот, който достига заплатата ти, тя почва да ти става недостатъчна и когато, пак се връщам на съкращаване, когато ти съкратят, вече знаеш, че си останал сам. За съжаление, да, има и такива моменти. А в случая, в който започна ти, какво те притесняваше повече? Самия провал или факта, че ако останеш без да пробваш, губиш? Мен лично нищо не ме притесняваше, защото аз почнах в момент, в който имах стабилен доход и исках да изграда втори доход. И знаех, че ако се проваля, все още зад гърба си ще имам този стабилен доход. И затова реших да пробвам да изграда втори доход, докато все още имам първи сигурен доход. Така. А какво не ти даваше корпоративната работа? Всеки сигурно е ходил на интервю за корпоративна работа и знае, че въпросите са дали си логично мислиш, дали можеш да решаваш проблеми и тем подобни неща, но след това като влезнеш вътре и разбираш, че следваш само едни заповеди, т.е. няма никаква инициатива от твоя страна. Ти си изпълнител, без много мисъл, т.е. инициативата, това да внедриш някаква нова идея, да подобриш процеса е почти невъзможно нещо да се случи. Това ми липсваше. Липсваше ми да съм иновативен, да направя нещо от мене, да подобра нещо от себе си, а не само да следвам заповеди. Как изглеждаше живота ти преди допълнителния бизнес? Спокоен, в застой, влизаш в един коловоз, чакаш си заплатата всеки месец, изпълняваш си задачите, прибираш се в къщи и знаеш, че каквото е трябвало да направиш през деня, направил си го, утре следва новата порция. Знаем, че в бизнеса най-трудната първа крачка е намирането на клиенти. Ти как намери твоите първи клиенти? За мен по-трудната крачка беше да измисля бизнеса като идея, нещо, което да мога да предложа, да е по-иновативно и след това вече дойде търсенето на клиентите, защото докато не знаех какво ще предлагам, не знаех какви клиенти да търся. А какво те насочи към хотелската козметика? Връзка с приятел, който съм учил заедно с него в университет в Виена. Той остана там, почна да се занимава с така наречените Airbnb-та и видя потенциал в това нещо. Трябваше му помощ и решихме да пробваме заедно. Това отговаря горе-долу и на следващия въпрос, но какво мислиш, че е важно при намирането на пазар за идеята, която имаш? Трябва малко или много да познаваш пазара или да си изучил пазар. Трябва да отидете на място и просто да видите от какво има нужда потенциалният клиент на това място.
Примерно вчера си говорих с една бивша колежка, която има студио за фотография и ще ходи на семинар за фотография в Дубай. Искаше да се представи по иновативен начин и аз си казах, всеки фотограф има нужда от нея малките микрофибърните кърпички да си бърши лещите. Защо просто не си направиш твоето лого, контакти върху едни такива кърпички и да им ги раздаваш? Винаги ще се сещат за тебе, когато седат и работят. Това наистина е много добра идея и начин да си поставиш там пред твоите клиенти и пред бъдещите такива клиенти. Какво мислиш, че си подценил в началото на този допълнителен бизнес? От моя страна нямаше подценяване, защото моят приятел много добре познава пазара. Той ври, кипи там, знае какво имат нужда клиентите. По-скоро трудното беше да намериме партньори, които да могат да изпълнят нашите продукти, поръчки, да са коректни, да спазваме срокове, вече да свикнаме да работиме с фирми, да издаваме фактури, да пишеме ЧМР, да брандираме продуктите. Самия процес беше нов за нас, но бързо се научихме. А колко време ти отне до първата реална продажба? Първата реална продажба, изискването от негов познат като клиент беше причината да стартираме самия бизнес като цяло. Вече имаше нужда и ние реагирахме бързо, аз чрез създаване на фирма, оформяне на всички документи, намиране на счетоводна къща, транспорт, локални доставчици тук за кърпи, шампуани и други неща, които са необходими. Горе-долу около месец и половина потенциалният клиент имаше възможността да изчака и ние се умяхме да се впишеме в този срок. Тоест, слушайки те така и разсъждавайки върху това, което казваш, разбирам, че не си имал директния план за всяка стъпка, какво точно трябва да направиш преди да започнеш реално да се занимаваш с това и преди да имаш първия си клиент. Даже не знаех, че има пазар за такива продукти. Ходил съм по хотели, всеки от нас е ходил по хотели, виждал е шампуанчетата, кърпи, обаче никога не съм си представил, че някой ден ще имам желание да се занимавам с това нещо. Сега, като погледнеш така назад, колко по-приятно ти е, какво е желанието за това да се развиваш в тази насока спрямо вече сигурната заплата, сигурната работа и виждаш ли себе си, започвайки още един бизнес? На мен ми провървя с този бизнес, не болеше в началото, така да се каже, стартира много гладко. Хареса ми самия процес, хареса ми комуникацията с външни хора, съвсем различни от средата, която комуникирам всеки ден, работната ми среда все още. И да, вече в главата ми се въртат други идеи за други бизнеси. Не, че този е много стабилен, но вече не се чувствам толкова скован и не ме е страх да почна нещо ново. Да, мога да се проваля, но ако не пробвам, няма как да разбера. Тоест, да разбирам, че сега преценката ти за риска е малко по-ясна и си по-склонен към по-рискови инвестиции, защото знаеш, че провала не е страшен. Склонен съм към по-рискови инвестиции, след като сам съм се запознал с това, което искам да правя. Отделям много време за проучване на информация. Горе-долу питам през познати, ако имам някой как се справя с това, за някои тънкости, темпо. Вътрешна информация трябва да намерим от някъде и четене на книги. Колкото и банално да звучи, това са неща, които хиляди хора имат достъп до тях, но винаги може да намерите нещо ново, което не сте се сетили, което вече е измислено и няма нужда да се измисля топлата вода. Имаше ли моменти, в които си искал да се откажеш, да зарежеш всичко и да кажеш, не, този бизнес не е за мен? Да, имало е такива моменти, поради факта, че се занимавам и с логистиката на самите продукти. Там работиме с хора, които предоставят тази услуга. Не сме попадали на най-коректните, но винаги има спънки. Смисъл, ако се окажем от началото, по-добре да не почваме. В корпоративната сфера има един много често срещан термин, наречен бърнаут. Как се справяш с втори бизнес, без реално да прегориш от работата и, разбира се, с основната си работа? Ако го правиш с желание, ако го правиш за себе си, аз не виждам начин да имаш бърнаут. Не го приемаш просто като натоварване, като нещо, което
да изгради се, но имате кола, която е проект, искате да я реставрирате. Няма как да ви стане гадно от това, че се... Приеми го като хоби, така да го кажем. Хоби, което може да ти донесе по-добър живот. А кое е най-изморителното в това да имаш така наречения втори живот след работа, защото реално оползотворяваш втори бизнес, времето ти е по-концентрирано върху това? Разпределяне на времето, използване на нови технологии за автоматизация. И пак казвам, не измисляме топлата вода. Много хора го правят, много хора работят и по 5-6 неща. Общо взето трябва да имате план, който да следвате и стъпка по стъпка. Не става отведнъж. Ти засегна точно нещо за следващия ми въпрос. Как промени това отношението ти към времето, да имаш втори бизнес? Замисля се, че реалитетата по телевизията, Инстаграм, Фейсбук и тем подобни неща с нищо няма да помогнат в живота ти. Вместо да ви се схваща пръста, докато скролвате на телефона, направете нещо за бъдещето си. А какво научи за парите след това начинание? След като започна да работиш за себе си, буквално? За това начинание нищо още не съм научил. Може би поради факта, че съм израснал в семейство на икономисти, самия съм учил икономика, винаги съм бил много стриктен в това отношение и така да се каже, винаги съм имал някакъв план как да... Никога не съм оставал без пари преди заплата. Познавам много такива хора, но винаги съм се умявал да си ги разпределя и в момента не го правя за парите. Да, приятно ми е да получавам втори доход, но ще ми е още по-приятно, ако този втори доход ми се превърне в основен и след това, благодарение на него, мога да добавя трети или четвърти, ако имам нуждата. Аз търся свободата, не толкова парите. Отново засягаш следващия Добре. въпрос. Много ти благодаря. Кое е по-трудното? Да изпълняваш чужда система или да носиш собствената отговорност за това, което правиш? В чуждата система имаш задачи, които следваш и определени правомощия. Ако не можеш да се справиш с нещо, малко или много ти си лимитиран до някъде. В собствения бизнес ти си отговорен за абсолютно всичко. И да, човек трябва да е подготвен за това нещо, трябва да знае, че се сблъска с абсолютно всичко. Няма на кой да се оплаче, няма кой да му помогне. Сам си носи кръста, така да се каже. Но пак, ако си го превърнете в хоби, няма да ви тежи. А какво според теб хората не разбират за свободата или независимостта? Не мога да отговоря, понеже аз още самия не съм усетил свободата, но не сме на този свят да работиме до 65-67 и след това да си починеме 10 години. Трябва да има някакъв баланс между работа и личен живот. Не може само свобода без никакви отговорности, не може само и отговорности без никаква свобода. Всеки сам решава за себе си докъде да се простира и къде му е комфортно. Каза, че искаш да превърнеш този бизнес като основен твой приход, твой доход. Какви са стъпките, които планираш в момента и ако ги сравниш с началото си като план за този бизнес, какво се е променило в начина, по който планираш следващите действия? Какво планирам? Планирам вече да се рекламираме на форуми, семинари за хотелиери, вече да бъдем на живо, по-близко до клиентите. Една от идеите ми е също да имаме, ако е все още възможно, по-лично отношение към клиентите, да не бъде самата комуникация с клиентите толкова автоматизирана. Да, работния процес ще го автоматизираме колкото се може повече, но предпочитаме да наблегнем на живия контакт, на личното отношение, да покажем, че ние сме там не само да им продадем нещо и да спечелиме пари, а да си бъдем полезни и от двете страни. Те печелят от това, че си правят реклама и клиентите ги запомнят с нещо по-персонализирано специално за тях, а и ние ги печелиме и като клиенти. И в момента гледам да наблягам на автоматизация на работния процес и по-лично отношение към клиентите. Какво мислиш, че се е променило психически в тебе от момента, в който започна да имаш допълнителен доход? Тоест,
този бизнес? Станах по-уверен. Вече знам, че да пробваш не боли. Дори и да заболи, знаеш, че си пробвал и не си загубил Да. нищо. Да, може да се допусне някоя финансова грешка, но като почвате го правете с ясната идея, че може да загубите, но може да спечелите също много. Ако днес трябваше да започнеш от нулата, какво би направил по-различно? Да съм по-напорист, да не подхождам толкова плахо, но това идва с опита. В началото няма как да се гмурнем на 100% във всичко. И отново искам да засегна тази част, въпреки че ти на няколко пъти така се фокусира точно върху това, което е, разбира се, и част от идеята зад нашия канал. Кое е по-опасно според теб? Да рискуваш или никога да не опиташ? По-скоро никога да не опиташ. Всеки сам си решава дали да сбърка няколко пъти и накрая да му се получи или 40 години да чака. Така е. Благодаря ти много за присъствието днес. И аз благодаря Оценявам много за време. Често хората чакат перфектния момент, но истината е, че независимостта почти никога не започва с увереност. Започва с решение и после с система. Това беше проектирана свобода.